Здравейте отново, уважаеми зрители. Казах ви, че толкова кратко няма да ни има, че даже няма да ви стигне кафето. Сега много интересен разговор, Дани, и за зрителите да го кажем. Една дама, която името е синоним на амбиция, и не го казвам случайно, защото и модната и къща се казва така. Искра Микова е при нас. Здравей, добре дошла. Здравейте, благодаря за поканата. Благодарим ти, че се отзова. Искаш да те представим като дизайнер на дрехи, човек, който създава мода за жени, казахме към момента. Да. Но всъщност, нека да се върнем малко по-назад във времето, защото ти идваш от една сурова капиталистическа сфера, която не предполага тая душа на творец, този поглед към мода, към дрехи. Така е, наистина. Аз, понеже съм родена по времето на комунизма в България и тогава нямаше реално много мода. Да. Нямаше информация, много неща нямаше, сигурно знаят хората, но аз много държах да се изявявам през дрехите. За мен беше страшно това, че всички се обличахме в ЦУМ. В ЦУМ се ходеше всяка седмица. Първите 2 етажа, когато не ти стигнат, не ти е интересно там да си купиш като на съседката нещото, минаваш на 3-ти етаж, той е целия с платове. Всеки плат те вдъхновява, всеки плат искаш да го изработиш. И така започнах да шия за себе си, за рождени дни, за купони. Знаете, много ходихме по купони тогава, по къщите. Виждаме и съседка или служничка звъни на вратата и казва: ама може ли да ми заемеш тая блузка, с която беше на ония купон, или може ли да ми ушиеш, които можеха, шиехме, които нямат възможност, нямат средства, назаем. Приятелски се случваха нещата и аз още преди да имам 16 години имах своя първи стартъп. Тоест, правих дрехи за познати, просто защото искахме да сме по-различни, не искахме да сме като всички други. Ама значи аз съм те подвел с информацията. Аз мислех, че ти си заровила счетоводните книги първо и някак си от скука си решила да си такава разнообразиш дрехите, а то си е било... Всичко си беше измислено. Аз просто по това време, когато завърших съвсем обикновена гимназия в Надежда, нямаше частни университети и нямаше специалност мода. Дори аз не знаех, че може да има такава професия като дизайнер. Просто нямаше информация, разберете, няма интернет, нямаш тези знания. Имаше и Некерман и въртехме там. Некерман, Бурда. Да, Бурдата, да. Така. И аз 3 месеца преди да завърша гимназия, казвам на майка ми: майко, виж, моля те за една услуга, консултирай се с който трябва да завърша някаква специалност в университет, така че когато завърша, веднага в същия ден да мога да си намеря работа и тя да е високо платена. Защото ми трябват много пари. И тя каза ми: защо? Ами казвам, модата е скъп занаят. За модата наистина трябва голяма инвестиция. Нали? Не можеш да започнеш с един телефон, с едно химикалче. И майка ми направи тази консултация. Как я направи, дори не знам много, но дойде и каза: унесе се, счетоводство и контрол. Предначертано. И аз тупо не очаквах този отговор. Ми казвам: добре, как се прави това? Отлична диплома имаш, сега трябва да имаш отлична оценка, защото по това време в УНСС кандидатстваха по 100 момичета, говорим за момичета, за едно място. И на изпита по география ти трябва да изкараш максимална оценка да те приемат. Викам: добре, хайде частни уроци. Учителя каза: девойче, ама хората ходят на уроци по 1 година, ти ми идваш 3 месеца преди изпита, не е ли малко самонадеяно? Казвам: не, аз много ще уча, обещавам ви. И наистина така и стана. Изучих каквото трябваше, приехаме първо желание, максимална оценка, всичко както сме го начертали, така се получи. Хубавото е, че по това време ние, например, 2 министри, бивши министри по финанси са ми преподавали. Стоян Александров и Орешарски. Голямата Тесла Орешарски, малката. Явяваш се на изпит и всичко си знаеш, но не е ясно колко ще получиш. Защото те искаха да мислиме.
Всъщност това беше ключа. Трябваше да се мисли, не трябваше само да се рецитира. Това са много умни хора. Бяха, Да. нали, беше и е другия, но... Те са авторите на закона за ДДС, който по това време беше нов. Те ни научиха на този закон, излязаха от университета и го сложиха в живия живот. Когато ние завършихме, излязохме в живия живот да практикуваме, ние бяхме едни от малкото, които разбирахме този закон като и техни знаехме кадри, как да. се прилага. Имахме предимство пред старите счетоводители, защото те не знаеха. Това беше нов закон. Приложението е доста така неелементарно. И съответно това ми помогна веднага да намеря работа, тази работа да я сменя 2-3-5 пъти, така че аз да се кача на едни високи нива в големи международни компании, говоря, много големи международни компании, където, нали, след няколко години имах и ръководен пост, главен счетоводител. В Плевен, ако знаете, има един огромен консервен комбинат. По това време най-големия консервен комбинат на Балканския полуостров. Те бяха в процес на приватизация, бяха взели големи заеми от Европейската банка за развитие и ни назначават нас като млад екип, които да изготвяме отчети, да се виждат тези пари, как се изразходват. Отчетите са само на английски, по английски стандарт, прилагат се международни счетоводни стандарти. Нали? Това е едно специфично умение, което аз го умея, практикува го и то с голямо удоволствие. Значи, няма да те питам, имаш ли счетоводител на модната къща? Нали? Имам, но аз съм супервайзър. Да, ти след това леко минава през теб. Да, леко през мене. Гледам да не правя много забележки, защото ние счетоводители може да сме много досадни. Да, ами така е наистина, но пък незаменими. Сега тук няма какво да кажем. Ма най-хубавото е, че толкова много неща си научила, за да стигнеш до мечтата си. Да. Всъщност. Наистина е така. И то не ти е било трудно, ами си имала един стремеж, който всъщност те е водил натам. Така сигурно си е тлеела някъде вътре. Да, за да се случва. Да, тлее се. Значи разума си работи, а в сърцето ми то си седи. И си чака и си зрее. Защото аз умея да чакам. То си чака. Вече бях срещнала мъжа си в пак една голяма международна френска компания. Работиме заедно. Но ти в България си базирана? Или пътуваш из Европа? В България. Да, в България. В София съм си базирана. Срещам мъжа си. Казвам сега, главен счетоводител и управител на фирма да са заедно, не върви. Стой си ти тук, аз ще напусна. Виж какъв. Да. Това можем жертва да го кажем. Защото да си намеря работа кариера, по това време за мен е толкова лесно. Пускам, казвам, търся си работа и без да чета обяви, веднага ме взимат на друго място. По това време не беше това проблем да си намериш работа. И работиме и това вече е идея на мъжа ми, затова го споменавам. Той е холандец. Холандците, знаете, много пътуват. Да. От 96-та живее в България. Той е буквално българин, но по натура е холандец и той казва, виж, ние трябва да направим едно пътешествие около света. Искаш ли, казва, да напуснем и двамата заедно в един вечен момент? Ма това не е много типично за холандец, за нидерландец, такъв авантюризъм. Напротив, големи са авантюристи. Аз им чуш, че страшно консервативните. Да, те са стиснати. Да. Консервативни са, обаче обожават да пътуват. Да. Обожават да пътуват, обожават да правят бизнес в други държави, така че имат един свой авантюризъм. Да. Той измисли това, аз това и чаках. Айде бе, от когато чакам. Аз това и чаках, нали? И то готиното, хем е хубаво, хем е трудно беше, защото по това време, пак ви казвам, няма никакъв интернет. Нулев интернет. Телефончетата са едни сапонерки. Да, бутоните. И съответно в държавите, в които ние отидохме, Тайланд, Филипините, Куба, Мексико, няма обхват. Да. Няма обхват, няма връзка с този оператор, точка. Обаче за щастие имаше гайдове, като справочници туристически на Lonely Planet, дали е позволено, че го казвам, не знам.
И за всяка държава си купуваш по една книжка, отваряш и четеш и ти казват, искате в този град, там може да ядете, там може да спите, интересно е това да видите. Значи отиваме там, чукаме на вратата, добър ден, може ли да спим у вас? Те казват, може. Те щом се записали в този гайд. Да. Мъжа ми холандеца говори на 5 езика, аз само на 3 езика, се някак си, нали... Само, да. Разбира се, Общо човек. 8, да. Разбира се, човек. И всъщност това пътуване беше великолепно. По един месец във всяка държава. Аз не разбрах, Искра. Вие това го предприехте просто за да се поотърсите, да си се насладите един на друг или нещо да започне да попивате идея за бъдещ бизнес? Да, значи това беше идеята да се отърсим едно последно пътуване преди Да се впрегнете. в многото работа. Защото беше ясно за всички, че за да имаш собствен бизнес, това е двойно повече работа. Да. Така или иначе, аз като главен счетоводител в корпоративния бизнес, отначало за да се наложа съм работила денонощно. Аз съм работила до 10, до 12 часа през нощта, в събота, в неделя. Това се работеше много ти да се докажеш да стигнеш до тия нива. И сега трябваше пак да започна собствен бизнес, пак с много работа. То е ясно. Отначало почваш клиент по клиент. Ти трябва да ги спечелиш тези хора с работа, с отдаденост. И затова това пътуване беше нашия малък оазис, преди да започнем наново голямата работа. Рестарта, който обаче дава ефект. Дава. И очевидно е добре обмислено и имало смисъл цялото това нещо. Голям ефект дава. По това време двамата с него бяхме дайвари, гмуркачи. Да. Гмуркахме се надълбоко. С екипировка или с екипировка. шноркел? Да. С екипировка, с бутилка на гърба. До 30 метра, даже съм слизала и под 30 метра дълбочина. Браво. Сертификата е Open Water Diver. Това значи, че в отворено море и океан можеш да се дайвиш с инструктор. И това е друг свят. Да. Там можеш да получиш вдъхновение. Там се научих какво значи да съчетаваш цветове, да съчетаеш 10 цвята в една приказна хармония. Защото там, където сме дайвили, Тайланд, Филипините, Куба, там са едни от най-големите дайвинг спотове, където като влезеш долу е толкова пъстро и се движи. И то просто очите ти не могат да се наситят на тая красота. И всъщност това беше голямо вдъхновение. Виж колко различен прочит. Ние с теб сме коментирали няколко пъти, че този свят за мен специално е малко плашещ. Аз го виждам сив, виждам вечно един, сив, такъв бледолилав. Знаеш дълбините на морето какви са? Да. Вечно една муцуна на кула, която някъде си представям, нали? Това ме кара да излизам. А ти намираш там красотата и мотивацията и... В Тайланд съм дайвила с малки рифни акули. Да. Метър и 20 могат да стигнат. Те са по-малки от човек. Да. Те виждат човека като по-големия хищник. Когато ние влезем под водата, се сравняваме. И така, по-голям хищник, няма да го ям. И нямат никакъв интерес към мене, съответно. Освен това, ние като влеземе под вода, като плуваш под вода, особено в коралови рифове, абсолютно забранено е да докосваш каквото и да е. Да. С плавниците да се докосва, студично отстояние. Това е голямо богатство, което нас ни обучават да го пазиме, за да вземем този сертификат. Съответно, ти държиш ръцете си затворени, дишаш много леко, краката си едва ги мърдаш. За да се движиш все пак. За да се движиш като рибите с плавни движения. Ти не искаш да ги плашиш, не искаш да им образува стрес. В един момент виждаш, че те не се плашат от теб, те те приемат като част от тях. Част от средата. Можеш да ги видиш, да им се порадваш, да ти докоснат пръстче, например, немофиш, клаун фиш. Да ти докосне прънче, закача се с тебе, нали? Да. И ти кажеш, ето, аз съм част от този свят и той е толкова красив. А ти умееш ли да готвиш риба, между другото? Умея. Не му как го... Така, да. Значи, правилото е следното. Ако хванеш много красива риба, сините, червените, оранжевите риби, шарените риби, тигровите риби, всичко това не се яде. Да. Отровно ли? Да. Ядат се грозните риби. Ако хванеш една сива риба, безцветна риба, Тя е вкусна. кафява риба, можеш да ядеш много вкусно. Другото
Другото не бива. Да. Не. А чакай да те попитам, нали, слизайки на 30 метра, Да. каза, слизайки под 40 или не знам под колко беше Да. и можеш да получиш... Да. Как се наричаше Ами точно? морска болест. Да. Водолазна болест Водолазна, или да. дълбочинна Дълбочинна, болест. Да, има си правила. Значи това се учи, има си много Да. правила. Преди да се потопиш, да дайвиш, предишния ден не трябва да си пил алкохол. Да. Трябва да си напълно здрав, синусите ти да работят, да нямаш хрема, главоболия да нямаш, да не си пътувал с самолет заради налягането. Да. От високото налягане да не слезеш на ниското налягане. След това, когато слизаш на дълбочина, ти никога не слизаш от раз на 30 метра. 10 метра, сейфти стоп, 1-2 минути. Тези балончета, които ги поемаш кислорода, да се компресират, да станат съответната големина. Още 10 метра, сейфти стоп, 5 минути. Това по въже ли? Как е? Не, сам. Ти трябва да се научиш сам Знаеш да горе-долу къде си, еквилибрираш. Имаш часовник и виждаш на каква дълбочина си, нали? И трябва да знаеш да изчакаш и да слезеш. Постепенно слизаш, Да. постепенно се качваш. Ако стане някакъв гаф на голяма дълбочина, ти се паникьосаш и искаш да излезеш горе за 1 минута, физически е възможно. Но когато излезеш горе, мехурчетата могат да се пръснат в теб и буквално да умреш. Затова това се учи. Никога не излизаш бързо. Ако случайно се наложи, от екипа те хващат и те слагат в барокамера, където се уравновесяват двете налягания. Всъщност няма големи опасности за живота, ако спазваш правилата, на които са те научили. А те преди да те пуснат на тая дълбочина, курсът е 10 дни, всеки ден дайване по 2 пъти, махане на маска под вода, махане на апарат под вода, слагане всичко. Да се проиграе всичко. Ти трябва да се чувстваш под водата комфортен на 100%. Аз влизам там, както отивам вкъщи. Ето, аз не. Аз също не. Да. Не бих могла. Да те изкараме обаче малко на сушата. Ох, мечти, и да поговорим за амбиция и за това, че вече имаше реализиране, казахме, над 20 колекции. Над 20 колекции. Горда съм, въпреки че не е скромно така да кажеш. Но горда съм, че ние сме един от малкото български брандове, които 23 години сме на пазара. Да. Изцяло български бранд, който се развиваме устойчиво и имаме над 20 колекции, които могат да се видят в нашия сайт. Работиме буквално клиент за клиент. Всеки клиент трябва да е доволен от нас. Това е нашето мото. Като нашата мода е за работещата жена. Да. Нашето мото е такова. Жената, която знае какво може и знае как да го постигне. Това какво знае значи? какво иска. Да. Практична да е дрехата, да е модерна, разбира се, да е здрава, да е хубава материя. Да, това значи, че отговаряме на всички критерии за устойчивата мода. Устойчивата мода не е просто да видите някъде етикет био. Да. Биопамук. Хубаво, той може да е гледан био, самия памук, но след това трябва да стане дреха. Да. Устойчива мода означава първо да се подбират материи, които са устойчиви на носене. Материя, която е качествена, която ще живее 1, 2, 3, 5, дори 10 години при носене. След това тя трябва да се ушие здраво, трябва да се ушие по класическите маниери на шиене в България, канони, които ние много добре си знаеме, защото ние имаме големи традиции в тази промишленост, в леката текстилна промишленост. Българите сме ненадминати. България се шие само висока мода. България не се шие ефтина мода. След това, след като ушиеме тази дреха, самите кройки, самите модели трябва да са по-класически. Когато имаш една по-класическа дреха, не е някакъв хит за сезона, който ще мине за 3-6 месеца. Да. Когато е по-класическа дрехата, ти можеш да я носиш с години. Можеш да я комбинираш лесно с по-хитови неща, така че да я носиш години. След това, хората, които я шият, значи аз съм много лоялна към моя екип, към моите шивачки. Текучество много слабо при теб. Нямам
по 15 години, по 20 години работя с едни и същи хора. Аз ценя техните почивни дни, техните празници. При мен няма работене по нощите, при мен няма детски труд, при мен няма работене на черно, без осигуровки. Нали, всичко това е много важно, защото аз искам, нали, този бранш да се запази. Аз не искам да дръпна, да изсмуча нещо от него за 1-2 години и да бягам на следващия бизнес, примерно. Всичко това е устойчивост. След това клиентите, когато клиента влезе в нашия бутик, той много добре знае. Ако хареса някоя дреха, обаче малко му е дълго там под гъвчето на обувката, казвам, няма проблем, веднага корекция. Той е много щастлив. Тръгва си и идва след 1-2-5 години. Да ти кажа, малко тук стискаме на дебелях, казвам, нямам проблем. Сега ще го отпуснем 1-2 сантиметра. Мисля, защо че една не? диета му даваш. И диета мога да дам. И диета мога да дам. Обаче аз искам да ги глеза. Да. Искам да ги глеза и казвам, няма проблем. Ще отпуснем, стига да може. Да. Ще отпуснем, ще адаптираме. Щом това ти е любимия панталон, без него не можеш да живееш. Какво мога аз да кажа? Сега, то звучи смешно, но всички си на по една любима дреха. Да, ти каза 2-3-5 години. Аз действително имам специално блузи, разни фанелки, такива, които са на по 5-6 години. Абсолютно и е ги вярно. нося, и това е. Аз същото правя. Да. И не се срамувам, защото, вижте, ние трябва да мислиме за тая планета. Да. Нашия бранш, модата, е един от най-големите замърсители. Така. Можете ли да си представите, в тази нашата година, 70% от цялото производство ще бъде изхвърлена. 70%. Това са големите вериги, които ги виждате във всеки мол. Те правят свръхпроизводство. За да може да има от всичко, те вече не правят по 2 колекции. Те правят по 4-6 колекции. Всеки месец има нещо ново. То го има в 20 размера, в 50 броя, огромни серии. Това не успява всичко да се продаде. За да се рециклира обаче една дреха, това е много скъп процес. Дрехите са многокомпонентни. Например, едно сако се състои от 10 компонента. Копчета, подлепващо, хастар, подплънки. Самия плат може да се състои от 2-3 неща. За да се рециклира, трябва да се разгради на всички основни части. Това значи един човек да седне да го разшие. Ама той докато го разшие, същото време ще му отнеме да ушие едно ново сако, което за колко ще продадем. Затова рециклирането е възможно само за изделия, които са еднокомпонентни. Обикновено това са по-спортните. Разпрас, Тишърт, клинче, нещо по... Това не е дизайнерска мода, това не е нещо елегантно. И какво правиме? Уж рециклираме, събираме всичко в едни контейнери. Може да напишете в интернет плажовете в Гана, да видите как планини от текстил изхвърлен там. И като кажете, ма ще го дадеме на някой да го носи от бедните държави. Ма те не искат да носят нашите стари дрехи. Не, света се разви вече. Те имат нужда от бъдеще. Те имат нужда от образование. Те имат нужда да им направиш училище, медицински център, да заведеш децата до Париж, да видят в Европа. Те нямат нужда от вашите стари дрехи. Съжалявам, че го казват. И по този начин единственото нещо, което може да направим, е да спреме свръхпроизводството и свръхконсумацията. Аз като един потребител, преди да купа нещо, ще купа от еди кой си китайски сайт, какво му плащам 5 евро. И ще го нося един ден. Ма защо? Ще пропътува целия свят. Гориво, енергия. Ще дойде тук, ще има живот един ден и ще го изхвърля и то ще стигне до Гана. И тази дрежка, ако от полиестър, ще се разградим в рамките на 2000 години. 2000 години. Аз съм го носила един ден. 2000 години ще седи на тая планета. Това ли искам? Защо го правя? В никакъв случай. Аз искам да имам една блуза, тя може да е 5 пъти по-скъпа, но ще я нося 5 години от естествена материя, след това ще се разгради за 100 години. 100 години, но поне ще е живяла. Съвсем друг отпечатък е. И всичко това трябва да се мисли. Освен това, ето вижте, в моя бутик аз имам само български изделия. Аз правя дрехите, но съм поканила много колеги за аксесуари, чанти, имам българска козметика, имам български плетива, ненадминати сме в плетивата.
Само български автори съм поканила. Когато влезе един клиент, чужденец ли ще е, какъв ще е случайен, влиза, разглежда, той не знае, че всичко е само български, казва, много хубави неща имате. И тогава с гордост му отговаряме, всичко в нашия бутик е само българско. И той казва, така ли? Казвам, да, така. Искам да видите, това са две мои мисии, които имам в момента. Това ме кара да продължавам, въпреки големите кризи, през които сме минали за тези 23 години. Това ме кара да продължавам да покажа на всички, че българското е много качествено, българското производство е много качествено и че устойчивата мода е това, към което всеки трябва да се обърне, за да пази планетата, в която живеем. Това ще оставим на нашите деца. Да, и да осмислиш това, което правиш. Много хубав разговор и много хубав завършък. Наистина, много ти благодаря. Много хубави неща ни каза. Понеже спомена българската козметика, един подарък имаш от нас, заповядай. От нас и Арома. Благодаря ти, че беше наш гост. Харесвам ги. Да. Смятам, че каза много важни неща, но и още много не каза. Така че добре дошла си отново да направим разговор. Може би при новата колекция есента. С удоволствие. Може да експериментираш с нещо мъжко. Една бройка, просто аз да блесна така в ефир. Ако не, аз ще блесна. Така е. Сега отново ти благодаря за разговора. Сега ще помогна да ми кажеш някои тук хватки относно ДДС-то, ама нека по време на рекламата.